Отборът на Локомотив София победи с класическото 3-0 състава на Оборище Панагюрище в контролна среща, игра на столичния квартал Надежда. През първото по време и двата отбора не сътвориха нищо интересно и то закономерно завърши при нулево равенство. През втората част, още в 53-та минута, бившият футболист на Левски Владислав Мисек се възползва от изглеждащо подаване на Бозунас и с прецизен удар откри резултата. Отново Мисек този път 73-та минута с глава отвои, след като засече невероятен пас на капитана Даниел Пеев. Крайното 3-0 оформи Слави Паскалев в 89-та минута след подаване на Борислав Мидилев. Дебют за столичното Локо през второто по време направи и юношата на Левски вратаря Александър Любенов.